Тръгваме сега за зъбчето на Белмекен. Атака. Сами кажи и ти нещо, бе. Направо ще се изключим. Не знам дали ще се върнем, ама ще стигнем. Сега стигнахме тук до един път. Има посока надясно, има и наляво. На къде тръгваме? То по цяло и двете са заобикалят. Седам наляво. Ти какво мислиш? Наляво. Наляво тръгваме. Надясно ми излезе, че заобикалят. Тук е някакво хале. Тук бая почнахме да потъваме. Много има две, едното наляво, другото надясно, но този път тръгнахме надясно. Къде мислиш, че е? Ето да, там. Чай го зумна. Дано да е там. Че тук снега става бая сериозен. Взехме да пропадаме. То които сте минали през нас, не ти. Кое е това? Мале. Добре, че има път, че ако трябваше ние да го вървим. Какво вика дядо ти? Кажи. По-дълбока вода от глезните нагоре да не влизам и по-тежко от женски крака да не вдигам. Ей, това е човек. Продължаваме. Ако нещо взе да се лъзга. Дай, сами ти ще човека. Чай, човека. Надолу добре, ама... Ай, ти качвайте. Направо сняг до колената. И всичко на дървета. Бая гледка, не обърни се, виж. Бая, взехме да пропадаме тук. Оле! Гледай какво стана. До коляно. О! Мале. Краката са ми леши вече. Колко точно има, ама пътя става все по-гаден и гаден. Накрая няма се учил да се откажа. Пропадна, бах ти дупките. Решихме да се качим заради гледката. Това мъгла. Бати гледката. Вместо да лежиш да си почиеш, ти тук взе да се катериш. Да, ни остана. Нещо взехме да пропадаме бая. Снега става все по-суров. Аре, Стоянски, давай. Да беше си останал да се спиш. Ти пазя гъба. Добре. Мечки вълци. Това е първият отказал се. Едвам. Въздуха му бил разреден. Трудно му било качването. Гледката ни му била харесвала. Вика, да какво го правим? За какво го правим, вика? Давай, сами ни остана. Давай, по-бързо. Не се отказвай. То сняг взе да става все по-зле и по-зле. Ама вижте, мъглата взе да се маха. Леко. Нашия навигатор. На къде сме? Нашия? Чай, локализира. Гледай, бах ти работата. Тук имам 5G, 3 черти, в хотела нямам никакъв обхват. Ужас. На къде сме? Натам, не знам. Какво се вози? Качваш се нагоре и това. Не мога да преценим откъде ще минем. Откъде ще минем се? Откъде ти има стъпки?
Откъде? То само че има там стъпки, а? Той тук има стъпки. Да, бе, карай нагоре, сега ще стигнем някъде. Его нашия навигатор пак гледа нещо. На къде сме? А това е там, Кое? дето го гледаме къртата. А трябва да е нататък. Сигурен ли си? Така как чук го, брат. Айде, давай по-бързо, само теб чакаме цял ден. Па, когато някой ти приятел ти каже, знам по-пряк път. 10 км за обиколка. Почна и сняг да вале. До върха даже не знаем колко време остава. Стоян само на лъжи от 30 минути вече, 10 минути. Аз са доста повече. Какво мислиш сами? Нищо не се вижда, какво мисля? Знаете, 1 минута да по навигация. По 1 минута? 1 минута. Нагоре? Накъде ли? Нагоре. Нагоре. Той не е само нагоре. Тънки. Кое? Така, преди 1 час беше 10 минути. Съответно ни остават още около 20. Мерихме го. Трябва да стигнем ей там. Имаме време да повървим. Ето го, нашия мап си идва. Айде, стояне по-бързо. Снега почна бая сериозно да вале. А имаме бая време ще да върнем май. Снега, взехме бая да пропадаме в него. Качваме се, ой, за малко да падна. Дай сами. Ще стигнахме. На сметка стигнахме крайната цел. Ето го кръста. О, сега трябва пак да слем надолу. Това беше катера са по планините заради гледките. Гледките. Сега почнаха и снимките вече. Ето го фотограф. Кмета на Петрич. Още не. Още не. Има време. Първо кмет. Първо на Първомай. После на Петрич. После на Благоевград. Така леко по леко преземем България. А, така. Чиста работа. И малкият кмет на Първенец. Да, с кмет не искам да съм. Какъв искаш да си? Кмет на Още няма underground. амбиции какъв иска да бъде. Underground. Аз ще стана кмет на Пловдив, то ми стига. Европроекти, ще лапаме яко пари, кражби, продажби и така. От сесията свършва и слизаме наобратно да се прибираме към базата. Трябва да стигнем, чак там. Кой тръгва да слиза. Сами като слезеш, кажи как е, да знаем дали да слизаме. Дали е безопасно? Да. Окей. Добре, ай, слизам и аз. Давай ти направо, аз съм след тебе. Да, така Да. предвидено да стане така. Да, много ясно. Трябва да има всичко документирано. Да, пусти се по задники и ще се парзаля надолу. Оп. Браво. Вече слизането няма да е толкова тежко, колкото качването. О. Обаче, така че ми ставам такива черни, да стигнеш долу. Кое? Така че ми ставам такива черни. Черни от студа. Да. Това е когато времето не е с нас, слезнахме от кръста и се оправи. Мъглата тръгна да слиза надолу. И тя върви с нас. И тя върви с нас, само надолу. Чакай! Не мога да спра! Ай, пусти се и ти сега. Дай спърнете сами.
Дайте си чек. То ни става по-добре, ми още по-зле. Взехме бая да потъваме. О, майко! Вече почна да се вижда базата. Чак. Ей там. Не, малко ходнах и ме мърдия сам. Що така? Искаш ли ръка? Ай, сте. Сигурно изпели млади ус. Пак ли падна? Нещо такова. Май ти хареса да се лежиш. Айде, сте. Това ми беше плана по принцип. Да се лежиш? Да. Еми, сериал, че то какво стана? Краката даже вече като стъпвам и не ми се виждат. Мислех, че слизането ще е по-лесно, но се оказва доста по-трудно. Оп! Гледай само за какво потъйни стана въпрос. Краката. Става все по-сложно надолу. О! Стоян се чуди какво се случва. Почти се върнахме в началото. Още около 10 минути имаме да повървим. И сме отново в базата. Какво мислиш за зъбчето? Трябваше да гледам сериали. Май. Сами! Какво мислиш за зъбчето? Слизането беше идеалка. Хареса Това се? е нищо особено. Аз това му казах, той ще си гледам сериал. Прибрахме се отново, вече сме в базата. Ако ви е интересно, се абонирайте, харесвайте и коментирайте за още такива видеа.